Приятно ми е да се запознаем. Казвам се Тодор Минов, технически инструктор в Scania България. И сега ще ви представя новата генерация на Scania. Това е модела S450. Заповядайте да я погледнем отвътре. Уникален автомобил. Доста просторен. Това е най-високата кабина на Scania. Човек с доста така сериозни размери може да се изправи и да стои спокойно. Аз съм висок 1,80 м, както виждате, има достатъчно пространство, нали, за един по-висок човек да се чувства удобно, приятно. Уникална седалка, комфорт уникален. Местото на водача по принцип е изместено леко напред и леко вляво, така че да се подобри видимостта, която има шофьора. Волана може да се нагласи, така че да ви е удобно. Седалката също, подлакътниците. Предлагам да стартираме, да направим една обиколка. Автомобилът има активни и пасивни системи за безопасност. Една от активните системи за безопасност е така наречената Advanced Emergency Braking System. Какво ще каже това? Автомобилът разполага с камера, която снима обектите, които се намират пред нея, както и радар, който сканира какво се намира пред нея, пред самия автомобил. Ако шофьора, да кажем, по време на пътуване се унесе, почне да заспива и застигне друг автомобил, системата ще реагира и ще спре автомобила автоматично. Това е с цел подобряване безопасността на водача. Автоматизиран ретардер. За хората, които не са запознати, това е хидравлична спирачка, която действа автоматизирано и има доста голяма сила, тази автоматизирана хидравлична спирачка. Малко цифри. За кратко време може да развие спирачно усилие от порядъка на 800 конски сили, което е доста значително спирачно усилие. Специално този автомобил разполага с двигател, който е 410 конски сили, 2150 Нм въртящ момент. Scania е уникална с това и е известна с това, че притежава най-доброто съотношение въртящ момент към конски сили. Какво ще каже това? Това ще каже, че при една и съща мощност на двигателя Scania има по-голям въртящ момент. Това означава, че когато изкачваме някакъв баир, Scania ще го преодолява много по-лесно от другите марки. Scania винаги се е славила с този показател. Както казах, уникален автомобил, кара се много приятно. Шофьора си почива, разполага с различни параметри, които може тук да следи и да наблюдава. Едно от нещата, с които разполага водача, е така наречения Scania Driver Support, който подпомага водач с съвети как да подава газ, как да изкачва различните наклони, как да борави с спирачката и с автоматизирания ретардер и го оценява автоматично на базата на това как шофьора се справя с тези показатели. Това е доста уникална система, която шофьорите понякога се забавляват с нея. И се опитват сами да подобрят своите показатели. Това е като един помощник, който тихичко се намира някъде в автомобила, обработва данни от всичките системи и ти ги показва в електронен вид как се справя с шофирането на автомобила. Всички тези данни се изпращат през спътници в офиса на съответния собственик, така че той може да си следи всичките автомобили, с които разполага, да следи основните показатели като разход на гориво, изминати километри и не на последно място самият
водач как се е справил с шофирането на този прекрасен автомобил. Приканвам ви, който не се е возил на Скания, който не е управлявал Скания, да заповяда на летище Лесново утре, други ден. Ние сме тук, ще бъдем тук. Благодаря за вниманието. Успешен ден ви пожелавам.